Росен Марков. В АГ, това АГ Варна, са родени и двамата ми сина и двете внучки. Аз не съм раждан тук, защото ако бях раждан, то АГ-то ще да носи моето име. Утре е бабин ден и затова ден преди това съм тук. Преди години, като лидер на партия на българските мъже, на самия ден, на бабин ден, им подарих 1 литър банка с сперма. Беше износ за Индия. Бях сключил договор с Индия. Индия имаха чувство за малоценност за Китай, че не могат да ги минат по население и направих им договор. Но като българин и виждайки, че децата ни намаляват, подарих на АГ Варна. Много нещастие изразходва, докато я докарах спермата 1:1 по БДС. И сега за бабин ден пущам този щъркъл, който съм подарил на АГ болницата, е с пожелание за повече бебета. Виждаме за какво става дума. И вече щъркелите не трябва да носят по едно, ами по повече лица. Или да правят по няколко курсове, защото иначе, виждаме, не се получават нещата. И за бабен ден пущам като лидер на партия на българските мъже една екстра, който иска да се смени бебето. Не му харесва бебето, да ражда в София, там лесно ги сменят. А ако искат децата им да станат танцори в Сливен, видяхме как хубаво танцуват децата по Нова година. Ето е екстрата, така че обръщайте се, ползвайте екстри, не само на бабен ден.